През цялата година следяхме в календар как финансовата криза в страната влияе на пазара на имоти, като обобщени цените на имотите през 2009 са спаднали средно с над 30%, отчитат брокери. Но това ли е дъното на пазара или офертите ще стават още по-изгодни през следващата година? В репортажа на Галя Никова и Кирил Караджов. Изтичащата година беше трудна за бизнеса с имоти, признаха брокери. Голямото предлагане, кризата и промяната в кредитната политика на банките доведе до това. В зависимост от това какъв е типа строителство, къде се намира жилищния имот, в големия столичен град или в някой друг голям областен център, в зависимост от това какво е качеството на строителството, естествено различните типове жилища отбелязаха различен спад. Средно за страната е между 30-35% по данни на сделки на нашата агенция през изминалата година. Кой успя да продаде имота си? Най-вече тези, които бяха склонни на компромиси в цената. Годината беше година на мотивираните продавачи. Сред десетките хиляди оферти на пазара се търгуваха преди всичко жилищни имоти в големите градове и имотите на тези продавачи, които по една или по друга причина бяха съгласни да се съобразяват с цените, които посредниците им препоръчваха. Водещите фирми на пазара прогнозират, че цените на имотите ще продължат да падат и през първите няколко месеца на 2010. По отношение на цените на имотите е възможно в началото, може би в първото тримесечие, да спаднат с около 5-10%, но в дългосрочен план единствено може да планираме стабилизиране на цените. Така стойността на квадратен метър ще достигне до нивата от края на 2005. Нов бум не се очаква. Имаше панелни жилища стари за по 1000 евро квадратния метър. Това ще се случи ли отново? В момента ние сме свидетели на един нормализиращ се пазар, което означава, че не планираме и всъщност сигурно няма да бъдем свидетели в близки години на един растящ пазар. Ако прогнозите на брокерите се сбъднат, общия спад на цените на имотите от началото на 2009 до средата на 2010 ще достигне близо 50%.